Първата ни процедура е барокамерата. Барокамерата е за 5 човека. Какво прави барокамерата? Барокамерата зарежда целият организъм с кислород и помага стволовите клетки да се възобновяват и да регенерират всички органи. Само да кажа, че поставя се тази маска. Вратата се затваря херметически, но не е страшно, защото е за 1, 2, 3, 4, 5 човека и ние спокойно се събираме компания тук и поемаме чист кислород. Този кислород, който Мария обясни колко е полезен. Имаме си телевизорче, може да се слуша и музика. На колко метър дълбочина се спускаме? И защо се спускаме? Спускаме се поне на 7 метра дълбочина, защото когато организма има натиск и е изкаран от нормалното си състояние, по-бързо усвоява кислорода, подаден през ето тази маска. Дишаме. Единственото, което може да се почувства като дискомфорт е, както когато излитаме и кацаме със самолет, лекичко ни заглъхват ушите.